Здравейте хора, аз съм Iron TNT и в днес, боже. Днес този епизод ще се връщаме. Ще се завърна и ще играя Майнкрафт. Да, ще отворя една нова поредица, която ще е survival. И просто ще се оцеляваме. Нищо друго. Да, ще се опитам вече да задържам в смисъл да правя епизоди през ден или през 2 дена. Независимо, просто в седмицата да е задължително да има клип, защото мисля, че това, което направих през последните години и месеци, не знам от колко години снимам, така че това не мога дори да го нарека снимане, защото просто аз не съм геймър, защото не се приема за такъв, защото снимам един клип в годината и после на другата година правя още един клип. Това е пълна мизерия, просто тъй да си докарам гледане и публика или каквото е там, просто е невъзможно. Нещо явно ми лаги стоя, те изчерпа. После ще го махна. Да няма никакви лагове. Да си играем така. С дефалт. Да няма никакви лагове, че са дразни, тъй като ми лаги. Само са да ми е вписато. Па и все пак сега лудва света. Нормално е да ми лаги. Играем на едно както виждате, това са нови дървета. Сега ще играем следващото такова. Ще се развиваме тук на този survival и да. Нека си направим началните инструменти. Пред това направих 2-3 фейла, в смисъл снимах някакви клипове, които са по 2-3. Два клипа снимах и те са пълен фейл. Първият нямаше звук, във втория снимах в C диск, който нямаше никакво пространство. Да, това ако има смисъл да говорим. Нека сега ще направим пирка и едно малко брадво. Сега ще убием тия чуми тук, където са наблизко. За да си добавим храна. Да ги убием с малко прав. Не бъзгам се, ще ги убием с меча. Както се прави, взема кожа и виждам, че тук има храна, което е най-добре, пак няма кози, овце, които да ми дадат, майката стар, как бягаш, които да ми дадат това месо, аз пък да ми дадат вълната си да се направи легло и да спа, т.е. да сейфам, да се основа на някакво място и да сейфам. Сега, ако стане нощ, ще излезе някой зомби ме убие, ще се спавна на спаун и всичко ще е загубено. Тръгнал съм на дистанция 500 метра от спаун и не знам координати, нищо. Просто дори аз да ги знам, не мога да се оправя с координати, признавам си. Що ми лаги така е? 20 FPS е малко, не знам защо. 20 FPS наистина е малко. Причина трябва ми е много, защото аз все пак си купих нов лаптоп, не знам защо ми лаги. Просто няма никаква представа. За начало трябва да живея в тая горичка, после ще се преместим, докато малко така намерим малко материал. Да, това не е добре сега, че намирам овце. Това там овце ли бе? Не, просто видях сняг и ми се привижда. Да, ето малко, тук има... Да, скоро трябва да се основа, защото все пак не мога да умра от глад. По планите би трябвало да има някой друга овца. Ето вижте колко са красиви новите байоме на 1.7. Пак нещо лага. Зарежда света, затова лаги. Вече по принцип в другия епизод няма да има лаги. Ще има повече прогрес. Той път сега тук, освен това, нищо друго няма да правим. Ще съберем малко буквици. Както се прави в първи епизод, не знаете. Всеки първи епизод започва с храната и кол и айрон, такива работи. Къщичка, дупка, съселска дупка, която аз ще си направя тук. Сега ще направя, тук що ще я кажа. Първо трябва черен въглен, не е бял, да мога да си изпека пържолките и да има наденца. Да, ще си подновя това поредицата в Hearthstone, но сега на 1.6.4 все още е сървъра и няма да мога да... колко красиво място. Тъй няма да мога да си подновя
поредицата, поради причината, че сървърът все още е на 1.6.4, а на мен ми се играе на тази тъпа версия. В смисъл, то интересното в 1.6.4 е, че има коне, не друго. Той в 1.6.4 го има, но просто сървърът няма буки все още, няма буките е в начален стадий или как да го кажа, просто и аз не знам. О, тук има някаква дупка. Да. Абе, дори аз не разбирам от буките, изобщо си нямам представа даже. Мисля, че това е подбран пакет от плагини. Не мога да ви го обясня, дори и аз не разбирам от тия работи. Никога не съм имал сървър, смисъл бил съм такъв модератор и глупости, но не знам и какво е букет. Да, сета. Не ме интересува. Сега, доколкото до оценката ми, смисъл на клипа, не очаквам да е много голяма, но все пак вие може да ми помогнете с един лайк и коментар. Точно това е коментар, но това е по ваше желание. Нека съберем малко, това си направим мечка и си изпечем малко храната, имаме и въглища. Добре за начало, 8 ти трябва. Всички събрах. Дори 9 и да. Къде живея за начало? Нека се разходим още малко. Ще живея в тая дупка. Тук ще направя дупка, да не в тая дупка. По-бързо, защото ще умра. Аз по това време да изкопая тук и една дупчица. Сега тук има храна всичко. Но че не се паднах на байон, в който има коне. Трябва да ги търся в тия байони. Но сета, ще си намерим всичко с времето. О, по дяволите, не очаквах да има такова. Не, по дяволите. Не може да... Как да направим сега? Това си счита човек. Така малко страни, пък после като забогатия ще запълня стените. Дори в момента и къбълстване. Както виждате, пък почна да лаги нещо лудва света все още. Извинявам се за лага, но мисля, че в следващия епизод вече ще се поправило. Дръса живен кадър, ще се направим малко тук неща. Те някаква ферма и някакви глупости ще има, разбира се. Винаги има ферма. Нека първо направим виша дупка, в която да се скрие от помярите. Айде, точно така. Да, мисля, че вече мога да се прави дупката. Спокойно. Без водата да ми пречи. Дано. Така. Ето, вече има прогрес по дупката. Ще внеса някои неща вътре, но не ми харесва факта, че все още нямам вълна. И още не е излязал рейз минимап. Вече дори е станал вечер. Добре. Така се вижда вечер, но всъщност не е вечер, вижте. Това е от... може и да е бък, може и да е нарочно правилно, не знам. И сега просто трябва да трая. Да изчакам да мине нощта и така. Да, мисля това да е този епизод, смисъл. Сега ще изкопая малко дупката и ще вкарам материалите си вътре. Все още е ден, който ми харесва. Все още съм срещнал бокуци, които да ме тормозят сексуално и по какъв начин го разбирате. Най-добре е да си апдейтна ми меча, че ако ме фанат, наистина ще ме наследят. Нека внесем тия бокуци вътре, че ме е страх вече да излизам постоянно. Използвам малкото брадво, както трябва. И да, ще затворим тук тая дупка. Както подобава се затваря дупката. Не мисля да се направи на врата като хората. Този звук не ми хареса.
Сега какво ще я правя? Врата ще я правя. Да, в дупката ще има врата. Вече ще залязва, така че дали най-добре да си имаме дупчета. Как те правя всеки един път. И харесва ми факта, че се намери храна. И нека да светим, защото разбира се няма начин да не се спамват зомбита. Или крипари. Нека и тук да има. Това просто да има навсякъде. Таква хубава дупка се направиха. Вече не знам колко минути стана това клип, но до следващия епизод вече е смисъл аз, когато не снимам, ще си ми направя лево и подобни букуци, с които да си играя. Да си играя по дяволите. Все тая. Да направя три, да не си утрям главата постоянно. Радвам се, че успях да се намерих. Това е най-важното. После ще мислим за луксовете. Да, това сега е начална дупка, разбира се. Не мога в началото на едно оцеляване да почна да правя палати. Ето, това е... Ето ги мършите. Имах чувството, че някой зомби ми троши вратата, за всеки случай така ще се заправя. Пък да, сега тук съм. И да. И да, хора. Това беше всичко от мен. Аз бях Iron TNT, дано да ви е харесало. И виждате дупката ми напълно как е станала. Това беше всичко от мен. Ще видим в следващия епизод. Благодаря, че ме гледахте. Може да помогнете как харесате и коментирате. До следващия епизод. Чао!